Зев, защо си ми взел джапанката? Ти кабела размърда. Пусни си ми джапанката. Дай си ми джапанката. Кой ти каза да ми вземаш джапанката, Зевс? Така ли? Няма да ядеш днес. Дай на тати джапанката. Лош си. Лош си. Зевс. Дай на тати джапанката. Дай на тати джапанката. Ще ми скъсаш джапанката. Пусни. Пусни. Зевс, остави ми джапанката. Сериозно, бе. Верно, бе. Ще ми скъсаш джапанката, Зевс. Лош. Лошо момче. Лошо момче.